Здравейте! Аз съм доктор Жанета Димирева и съм особено щастлива, че днес имам отново честта да бъда с вас и да представя на вашето внимание днешната презентация. Обсъждайки и обмисляйки за какво точно да говоря с вас, аз реших преди всичко и на първо място да повторя какво е това имунизация, да поговорим малко за имунизационния календар на Република България и да се спра най-подробно на противопоказанията за поставяне на ваксините. Също така искам да споделя своя опит във връзка и с други проблеми, които съпътстват нашето ежедневие през лятото, а именно борбата и страха от ухапвания от различни насекоми и борбата и мерките срещу това. А също така има ли ваксини срещу ухапвания и пренасяне на заразни заболявания от тях? Скъпи родители, искам да се обърна към вас с пожеланието да задавате вашите въпроси към нас, към мен, към организаторите на Дечко БГ, на които ние с радост ще отговорим, защото всички желаем най-доброто за вашите деца. И така, вакцинация през летния период. Съвремето, в което живеем, изисква от нас да се подложим на определен брой ваксини в точно определен период от живота ни. Това се урежда чрез имунизационния календар на Република България и изпълнението на ваксините, заложено в него, е задължително за всички граждани на страната ни. Целта е да не остават неимунизирани лица, тъй като те представляват опасност за обществото като болни или заразоносители на опасни инфекциозни заболявания. Споменатият имунизационен календар определя задължителни ваксини, но освен тях съществуват и други, които могат да бъдат поставени по желание. Те се наричат препоръчителни. Имунизация. Какво представлява това? Това е поставяне на ваксина с определена цел и постигане на определено ниво на имунитет срещу болестта, за която се поставя. Ваксините съдържат причинителите на дадена болест – живи, отслабени или убити микроорганизми или части от тях, срещу които организмът изработва антитела, които го предпазват от истински опасните бактерии и вируси. При последващ контакт с тези микроорганизми организмът ги разпознава бързо и започва да ги атакува. Какво представляват ваксините? При ваксиниране омаломощени вируси и бактерии, които не могат да предизвикат заболяване, се въвеждат в организма, за да може той да изгради защитните си реакции. На практика се симулира заболяване без да се разболеем. Благодарение на неколкократното поставяне на комплексни ваксини в организма се изработват антитела, т.е. своеобразна памет за срещата с болестта. Има временни и абсолютни противопоказания за поставянето на ваксините. Временни противопоказания за поставянето на ваксините са следните: остро заболяване с температура, общо неразположение на детето, например приникнене на зъби, съпроводено с повишаване на температурата, много ниско тегло под 2 кг при недоносени бебета. При тях се изчаква да достигнат възрастта по термин или да достигнат тегло над 3 кг. Абсолютни противопоказания за поставянето на ваксините съответно са следните: сериозно прогресиращо заболяване на нервната система, тежка форма на алергия в обострен период, имунодефицитни състояния, като това е абсолютно противопоказание само за живите ваксини, тежка реакция при поставяне на предишна ваксина, алергия към белтък от кокоши, яйца или мая, което се отнася само за ваксините, които го съдържат. Какво е нужно да знае всеки родител? Не бива да се удължава интервалът без основание между отделните приеми на ваксините, защото това намалява ефекта от имунизацията. Много родители задават въпрос: може ли да се отложи ваксината?
Никой, разбира се, не може на сила да те застави да вакцинираш детето си, но трябва да си наясно, че ако вземеш подобно решение, здравето и животът на твоята рожба могат да бъдат поставени в сериозна опасност и отговорността за това ще бъде изцяло твоя. Именно поради тази причина съществуват разпоредби, посочващи, че ваксините, включени в имунизационния календар на страната, са задължителни. Идеята е цялото общество да придобие и така нареченият колективен имунитет и в случай, че твоето дете по някаква причина медицинска, по някакви медицински противопоказания е останало без ваксини, то въпреки това да бъде защитено от имунизираните около него. Разминаването с тези изисквания става по изрични медицински показания на съд, посочени в наредба 15 за имунизациите в Република България. Ваксината БЦЖ, или това е живата ваксина против туберкулоза, се отлага за по-късно, ако има противопоказанията, които споменах малко по-горе, малко по-рано. Ако тази ваксина бъде поставена по-късно, тогава се променя и целият имунизационен календар на детето и това трябва да бъде задължително обсъдено с личния лекар. Кога не се поставят ваксини? Имунизации не се провеждат когато детето има треска, когато има нежелани реакции от предишни ваксини, когато има температура над 38 градуса или по-висока, когато има поява на диария или повръщане след вакцинация преди това, регистрирани гърчове или фамилна анамнеза за такива, както и нарушения в неврологичното състояние, фамилна анамнеза за тежки алергични реакции след вакциниране, когато пациентът има или е имал признаци на промени на мозъчната функция, като например промени в съзнанието след вакцинация, когато е налице имунен дефицит, когато има след прилагане на ваксината обриви по кожата, когато има хрипове или затруднено дишане, когато му са се подували ставите след приложена ваксина или е имало неравномерна сърдечна дейност в рамките на няколко часа след поставяне на ваксината, когато детето е ставало сънливо или е имало епизоди на сънна апнея след вакцинация, и както казах преди малко, когато бебето е недоносено и е с много ниско тегло. За да се избегнат страничните реакции, ваксините трябва да се поставят само когато малкото е абсолютно здраво и няма болни в семейството. Никой лекар няма да постави ваксината, ако детето е неразположено, но ако той е в контакт с други болни от семейството и се разболее след поставяне на ваксината, заболяването може да протече по-тежко и да се получат осложнения. Не трябва да се поставя ваксина и ако детето е било в контакт с болни от остри заразни заболявания, като например шарка, защото в подобни случаи има инкубационен период. Не е подходящо да се правят имунизации и при епидемия, например грипна или епидемия от някаква шарка, защото детето може да се разболее от съответното заболяване до дни след това и това пък от своя страна може да доведе до влошаване на ефекта от имунизацията или пък до усложнение на протичането на самото заболяване. И така, не случайно надълго и на широко се спрях подробно на противопоказанията за вакциниране. От всичко казано до тук, това го направих с определена цел, защото исках да подчертая от всичко казано до тук и да обърна особено внимание, че ваксините са предназначени за всички деца по света. Правят се в зависимост от възрастта и имунизационния календар на съответната страна. Никъде, абсолютно никъде, няма изискване и указания, че ваксини се поставят по полов или расов признак, географско местоположение или климатични особености. В тази връзка искам да подчертая, че няма никаква зависимост от сезоните, температурата, влажността и други условия в климата и местообитанието. Единственото важно значение е състоянието на организма. Да, разбира се, има заболявания, които се срещат по-често в едни или други сезони и ние се съобразяваме кога какви ваксини от незадължителните да препоръчаме.
например ваксините за грип или менингококов менингит. От друга страна е непонятно защо някои родители отказват поставяне на ваксини през лятото. Неизвестни са тези причини, защото никъде в медицинската документация не е посочена зависимост от сезона за поставяне на която и да било ваксина. Няма резон в отлагането и удължаването на интервала между дозите на ваксините в летния период. Няма медицински аргументи за това и не случайно говорих досега подробно и повторих няколко пъти основните противопоказания. Навлизаме в сезона на масовите ухапвания от кърлежи в цялата страна. Няма точна статистика за ухапванията от паразитите от началото на тази година, тъй като хората търсят помощ най-често при личните си лекари, а там подобна статистика не се води. Паразитите са навсякъде, но са най-много там, където си отглеждат селскостопански животни. Опасност от ухапване има и в градските райони, тъй като има изключително голям брой безстопанствени животни, които разнасят паразитите. Не всяко ухапване значи заразяване. Независимо, че на много места има кърлежи, хората не трябва да се плашат, а просто да взимат необходими мерки за предпазване. Когато излизаме на разходка сред природата, се препоръчва да носим високи обувки и дълги панталони, тъй като те предпазват от впиване на кърлежите в откритата кожа. След това трябва да направим обстоен преглед на тялото си, тъй като кърлежите отделят обезболяващи вещества и не винаги може да усетим ухапването. Обикновено ухапванията са по сгъвките на тялото, където кожата е по-тънка и нежна. Само лекар може да прецени дали се налага да приемаме препарати профилактично при съмнение за отравяне на кръвта. Задължително обаче трябва да се прави наблюдение в рамките на поне 7 дни, за да се хванат първите симптоми на зараза. У нас най-често разпространени заболявания след ухапване са лаймската болест и марсилската треска. Към момента, искам да подчертая, няма разработени ваксини срещу тези заболявания. Има само срещу най-тежкото, което се нарича конго-кримска хеморагична треска. Подобни случаи са само няколко в годината. От Здравното министерство препоръчват ваксината само на хора, които се занимават професионално с отглеждане на животни, на рибари, планинари, хора, които са често сред природата. Единственият стремеж трябва да бъде да не се размачква кърлежи, да се извади цял, когато се констатира ухапване. Това трябва, разбира се, да се случва с обезопасени ръце и пинцета. Понякога се случва кърлежът да е впитна дълбоко и да се откъсне, като това увеличава шанса за заразяване, ако той е носител на някаква болест. Дори в медицински условия не винаги е възможно кърлежът да се извади цял, понякога става разкъсване, ако е много дълбоко впит. И поради тази причина задължително трябва да се търси специалист. От Министерството препоръчват на всички общини да пръскат срещу кърлежи от края на април до юни, тъй като тогава е пика на размножаване на тези насекоми. Освен това, тревата в парковете трябва да се окосява ниско, а също така да се ограничава, ако това е възможно, достъпа на безстопанствени животни в тях. Няма ваксина срещу кърлежи. Другото нещо, другия проблем, на който искам да се спра, това е ухапване от комари. Комарите, знаете, са силно разпространени временни кръвосмучещи насекоми, които са най-активни рано сутрин и вечер при оптимална температура около 25-27 градуса. Тези насекоми са преносители на повече от 50 вирусни и бактериални инфекции и паразитози, като на първо място това е маларията, но тя далеч не е единственото заболяване. Също така жълта треска, туларемия, филариоза и други. Различните хора реагират по различен начин на ухапването на комари от пълна нечувствителност през средно силна реакция до много силна чувствителност. При някои хора може да се стигне дори до алергичен шок, при което е необходимо веднага да се потърси медицинска помощ.
Охапването е съпроводено с парене сърбеж, които се дължат на слюнката, която отделя женският комар. Тази слюнка съдържа белтъци, а също така е богата и на токсични вещества. Когато комарът пробие кожата с хлопочето си, тялото на човека се активизира и започва да отделя вещества, които се борят с чуждите агенти, а именно те се наричат хистамини. Кожата се подува, появява се характерен сърбеж и зачервяване. В аптечната мрежа съществуват голямо разнообразие от средства за борба с комарите. Дори учени от университет във Флорида са открили едно вещество, което в химично отношение се доближава до черния пипер и е до три пъти по-ефикасно срещу комарите. Репелентите се нанасят главно по откритите части на тялото, като с някои от тях може да се третират и дрехите. Тяхната ефективност зависи от температурата и влажността, като при усилена физическа работа или обилно изпотяване тя значително намалява. Също така се предлагат и електролуриди, тъй наречените изпарители, в които се поставят таблетки, течни вещества, спирали и други, но те въпреки, че са подходящи особено за дома, не се препоръчват за хора с алергии и бебета, тъй като крият реален риск за тяхното здраве. Маларията може да се завърне в България след повече от половин век отсъствие на тази страшна болест, тъй като са открити комари, пренасящи паразитите, причинители на болестта, които вероятно прииждат от Африка. За сега няма регистрирани болни, но опасността е реална предвид затоплянето и промяната на климата в България. У нас маларията е ликвидирана в началото на 50-те години на миналия век. Сега обаче, според специалистите, заради затопляне на климата, както казах, се образуват благоприятни условия за развитие на маларийния комар в България. Единственият изход е унищожаването на комарите редовно и навсякъде, упорито и непрестанно. Но не бива да мислим, че когато едно заболяване е ликвидирано, това е веднъж завинаги. Точно сега и сезонът на комарите и папатаците. Маларията е заболяване, което днес се среща основно в тропичните и субтропични райони на Земята. Но болестта, което е важно да се знае, може да бъде предадена не само чрез ухапване от заразен комар, но и от хора, пътували в области, където тази болест е често срещана. Това става само по кръвен път, например чрез кръводаряване. Симптомите при заразяване с опасния плазмодий са втрисане, висока температура и изпотяване. А последователността им се нарича малариен пристъп и се повтаря на определени периоди от време. Особено при деца заболяването може да доведе до кома и смърт. Ваксината против малария ще бъде пусната в употреба най-рано през 2015 година, особено на първо място в засегнатите страни. Това са африканските страни и страните на Латинска Америка. Прогнозата идва след последните оптимистични тестове, които са проведени в лаборатории в Великобритания. Всяка година от малария по света умират около 660 000 души, като по-голямата част от тях са деца до 5 годишна възраст. Годишно се заразяват над 200 милиона души. Резултатите от изследванията показват, че разработената ваксина намалява двойно броя на заболелите от малария на възраст между 5 и 7 месеца. Пациентите на възраст между 6 месеца и 12 години са намалели с 25%, което е изключително висок показател за районите, в които болестта е силно разпространена. Едни от най-малките и неприятни насекоми, които са особено разпространени през пролета, лятото и края на есента и въобще никак не са за пренебрегване, това са бълхите. Те никак не са безобидни, тяхното разпространение и размножаване се влияе силно от влажността и високите температури, както и от техните разпространители, хората и домашните любимци. И като говоря за високи температури и влажност,
Просто ми идва на ум за тази година, в която сме свидетели на изключително много дъждове и с изключително високи температури. В България има над 1500 вида бълхи, най-разпространени от които са човешката, кучешката и котешката бълха. Охапването от бълха е напълно безболезнено, защото тя също отделя обезболяващи вещества и по никакъв начин не можем да го усетим. Последиците обаче могат да бъдат изключително сериозни, тъй като охапванията от бълхи се свързват с разпространението на страшни болести, като туларемия, ендемичен тиф, чума и антракс. Понякога охапването може да доведе до кожни обриви и алергия. Ваксини за тези страшни заболявания, за съжаление, няма. В България има около 100 вида мухи. Върху този проблем също искам да си спра и да кажа няколко изречения. Има мухи, които живеят в близост до жилището на човека и мухи, които достигат до хората чрез домашните любимци. Мухите са насекоми, които се хранят главно с разградени материали от растителен и животински произход. Те са приносители на различни микроорганизми, които живеят както на тялото им, на повърхността на тялото им, така и вътре в тях. Те причиняват различни болести, най-сериозните от които са коремен тиф и туберкулоза. Освен това, мухите са и тези микроорганизми, пренасени чрез мухите, са и причинители на основните видове диария през лятото. Болестотворните микроорганизми, които мухите разпространяват, преживяват само няколко часа в тялото им или върху тях. Те успешно ги пренасят, летейки или повръщайки част от приетата храна. На нашия пазар се предлагат различни аерозоли и лентички, които ограничават нашествието на мухи, а мрежата, поставена на прозореца, със сигурност би защитила дома ви. За да бъде безпроблемно лятото, не е необходимо много. Важно е да се спазва добра лична хигиена, да бъдем взискателни към местата, които посещаваме, както и да внимаваме при избора на храна. Защото непакетираната храна крие не по-малко опасности от сенчестата полянка в близкия парк. С това искам да завърша днешната презентация и да апелирам към вас, скъпи родители. Не се притеснявайте от летния сезон във връзка с поставяне на необходимите редовни имунизации на вашите деца. Няма значение зима ли е, лято ли е, есен или пролет. Ваксините трябва да се поставят на здрави деца, в зависимост от имунизационния календар, за да бъдат те защитени, да не боледуват, да им се радвате, да почивате приятно и да се наслаждавате на живота. Благодаря много за вниманието. Бих искала да задавате вашите въпроси, на които ние с радост ще отговорим. И така, да видим какви въпроси има днес. И така, наша зрителка е задава следният въпрос. Имам бебе на 3 месеца. Трябва ли да поставя ваксина за ротавирусна инфекция, защото чувам, че има много заболели деца с разстройство през лятото? Ще го предпази ли? Уважаема госпожо, ще кажа само няколко думи за самата ваксина. Стомашните разстройства при децата, причинени от ротавируси, зачестяват през зимния сезон противно на разпространеното схващане, че като цяло пикът на диарийните заболявания е през лятото. Ротавирусите са най-честият вирусен причинител на диария в световен мащаб, а в Европа са най-честата ваксинопредотвратима инфекция сред малките деца. На практика, всяко дете, независимо дали живее в развита или в развиващата се страна, прекарва поне един диариен епизод, причинен от ротавируси. В лабораторията за чревни вируси към Националния център по заразни и паразитни болести са изследвани 2500 деца, хоспитализирани с диарийни заболявания, и беше доказано, че случаите на ротавируси на гастроентерит при тази група са между 30 и 40%.
Поначало при черевните инфекции, при заболявания, които се предават чрез храната, водата, замърсените ръце, ние винаги препоръчваме хигиенни мерки. За съжаление, ротавирусната инфекция се разпространява независимо от това доколко се спазват, стриктното спазване и така нататък на хигиенните мерки. Причината е, че тя е изключително силно заразна. Само 10 вирусни частици са достатъчна доза за възникване на инфекция и заболяване. Същевременно вирусните частици се излъчват с милиарди само в 1 грам фекалии на заразеното дете или в материите, които то повръща. Заболяването се разпространява лесно в болнични условия, което е предпоставка за възникване на вътреболнични инфекции. Понякога това е причина да се затварят цели отделения. Наред с това, при ротавирусната инфекция няма доказани средства, с които ние като медици да се борим и да противодействаме на вируса по време на заболяването, както това е, например, при заболяванията, причинени от бактерии, защото срещу тях имаме много силно оръжие, а именно антибиотиците. Единственият начин да предпазим децата си, това е чрез поставяне на ваксина. И с радост мога да кажа, че има вече на нашия пазар ваксини, които са изключително ефикасни и ефективни. Доказано е, че те намаляват със 100% вероятността едно дете да бъде хоспитализирано по повод ротавирусна инфекция. Изключително безвредни, поемат се през устата, т.е. по пътя, по който естествено става заразяването с ротавирусна инфекция. Не е нужно детето да бъде ободено, както при другите ваксини. Друго предимство на ротавирусната ваксина е, че може да се прилага заедно с другите задължителни ваксини по календар. И това е причината тя да бъде включена като препоръчителна в имунизационния календар на Република България. Единственото условие е тя да бъде дадена още от 6-та седмица, да бъде завършена преди 6-я месец, когато детето вече не е защитено от майчиния имунитет и се сблъска с вируса в околната среда. До 6-я месец се приема, че това е рядко заболяване, тъй като бебето има пасивен имунитет, наследен от майката, а в рисковата група попадат децата до 5 годишна възраст, като най-застрашени са от 6 месеца до 3 години. Що се отнася до другите причинители на диарията, вируси и бактерии, то спазването на хигиенни мерки е достатъчно. Ваксини за тях няма. Възрастта на вашето дете е подходяща. Можело е да направите ваксината първата доза още след 6-та седмица, но независимо от това, дори и в този период може да поставите първата доза. И до 6-я месец има абсолютно достатъчно време да поставите втората и по този начин да защитите детето си не само през лятото, но и за в бъдещите години, с което да си спестите много нерви, неприятности и, разбира се, средства. Има тук още един въпрос на наш зрител. Има ли ваксини срещу болести, принасени от кърлежи? Благодаря за този въпрос. Аз до някъде споменах за някои заболявания, които се причиняват от кърлежи и ваксините, но с удоволствие още малко подробно ще поговорим за това. От инфекциите, пренасени от кърлежи, най-широко разпространени в България са, както казах, марсилската и лаймската болест, но те далеч не са единствените. Съществуват още кутреска, конго, кримска хеморагична треска. Кърлежите са основен фактор за разпространяване на причинителите, както на посочените заболявания, така и на редица други инфекции от групата на зоонозите, т.е. заболявания, които се предават чрез животните. Някои от тези заболявания, макар по-рядко, се срещат и у нас, а други са типични за други географски региони. Човек се заразява от кърлежите обикновено в процес на кръвосмучене чрез слюнчените жлези на кърлежа
или в процеса на изваждането му от мястото, в където си е впил. Възможно е изразяването по въздушно-прахов път чрез дишване на прашинки, в които се съдържат частици от размачкани кърлежи. За предпазване от заболяванията, принасени от кърлежи, голямо значение има предприемането на мерки за намаляване на възможностите хората да бъдат ухапани от кърлеж. Те се състоят в това да не се посещават места, където може да има кърлежи, а когато това е наложително, да се използва подходящо защитно облекло и обувки. За това говорих преди малко. Намаляването на популацията на кърлежите се постига чрез редовно косене на тревните площи, обработването им с химични препарати, както и чрез системно обезпаразитяване на домашните животни. Времето, през което кърлежът остане впит, е от съществено значение за това дали човек ще се зарази или не. Поради това отстраняването трябва да стане незабавно и много внимателно по възможност от медицинско лице. Това намалява възможността и опасността от инфектиране и дава съответно пък възможност да бъде получен компетентен съвет относно необходимостта от допълнително наблюдение, лабораторни изследвания, евентуално лечение или поставяне на някаква ваксина. Наред с тези общи предпазни мерки срещу някои от инфекциите, предавани от кърлежи, има създадени и се прилагат ваксини, които осигуряват изработването на специфични антитела и индивидуална защита срещу заболяване на имунизираните хора. В България от 1972 година се произвежда ваксина срещу конго-кримската хеморагична треска. Имунизацията с тази ваксина е в групата на така наречените целеви имунизации и реимунизации в съответствие с наредба на Министерството на здравеопазването и се прилага безплатно на лица, чиято професия или дейност ги излага на риск от заразяване с вируса на кримската хеморагична треска. Това са военнослужащи, селскостопански работници, медицински персонал в ендемични за Кримско-Конго хеморагичната треска райони. Ваксината е предназначена за хора над 16 годишна възраст и се прилага инжекционно последната схема. Първична имунизация, две дози с интервал между тях от 30 до 45 дни и втора и реимунизация, която се провежда една година след имунизацията. След което е необходимо на всеки 5 години да се прилага по една доза. Препоръчва се имунизацията срещу конго-кримската хеморагична треска да започне преди настъпването на сезона на повишена активност на кърлежите, а именно в периода от март-април. Съществуват и ваксини срещу кърлежов енцефалит, това е вирусна инфекция, предавана също от кърлежи, която обаче не се използва в България, в страните, където заболяванията са широко разпространени и представляват проблем за общественото здравеопазване. Разбира се, там те намират широко приложение. И така, скъпи родители, благодаря за вашето внимание. Ако има още въпроси, не се притеснявайте да ги задавате. Ще получите отговори на тях онлайн от нашите специалисти. С това ви желая приятна вечер, приятно, весело, щастливо лято и почивни дни. Благодаря за вниманието. Довиждане!